Марти! Браво е! Най-широк гръб. Сега. Айде! Добре! Браво, Марти! Браво е! Достатъчно. Страни гърди. Сега. Айдяшки, бе! Браво! Върти! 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 Браво е! Браво е, Мартине! Благодаря. Браво, Марти! Благодаря. Двоен бицепс гръб. Айдя! Едновременно всички. Сега. Дай! Браво! Върти! Достатъчно. Най-широк гръб. Айдя! Сега. Ти! Браво е! Краката! Браво е! Достатъчно. Трицепс. Айдя! Сега. Браво е! Дай! Браво! Дай! Дай! Номер 1! Върти! Достатъчно. Горени бедра. Сега. Супер! Дай! Супер! Дай, бе! Благодаря. Най-мускулиста поза. Сега. Екстра! Браво! Браво е! Достатъчно. Благодаря ви. Заемете своите места.